Добър вечер, професор Минасян. След като Европейския съюз, пошегувахме се за това в петък, не успя да вземе наградата по икономика, ето че професорите Рот и Шепли направиха това. Важно е да обясните първо, те са силни в съответно теорията на игрите и математическата икономика. Бихте ли обяснили с две изречения на публиката какво означава това? Ами, действително, значи, ако вземем един от тях, Лойд Шепли, той, неговите разработки са в областта на теорията на игрите, на кооперативните и некооперативни игри. Съжалявам, но терминологията е много специфична и действително човек трябва да бъде вътре в нещата, за да се умее действително наистина да осмисли нещата. За по-широката публика е малко затруднително. Работата е в това, че в взаимоотношенията между хората винаги настъпват такива ситуации, които са сравними с ситуации при идеално разработени ситуации при игри, различни игри. Основата на разглеждането на икономически ситуации като игрови ситуации принадлежи вероятно на Оскар Моргенштерн, може би ще сбъркам малко името. Няма значение. Да, който е написал капитален труд и е положил началото на разглеждането на тия ситуации. Но специфичното тук в случая е, че се разглеждат много такива особени ситуации, които на пръв поглед дори изглеждат настрани от нашата обичайна практика. Икономическата практика имате. Нашата икономическа практика, да. А другият нобелист, вторият нобелист Рот, той е много по-директно, практически и прагматично настроен. Той е съумял да стигне до равнище на разработване на алгоритми за намирането на конкретни решения в такива специфични области, за които преди малко стана въпрос в обявяването на приза. И особено при организирането на пазарите и при проектирането на пазарите. Сега, когато говорим за проектиране на пазари, това вече звучи значително по-близко разбираемо. За нас. Да, по-разбираемо. Затова, защото има такива пазари, обикновения случай е пазари, в които действат цените, но има такива пазари, при които цените не са добър ориентир и не са добър уравновесител на търсенето и на предлагането. Такива случаи, които са свързани, например, с здравето на хората, с ситуации... Да ги наречем примерно, по-неуловими да, елементи, да, на уравнението. Или при наемането на специалисти, примерно, тъй като специалистите са от различно качество, това не са делими продукти, твърде често са трудно сравними помежду си и при такива ситуации ценовата система не върши добра работа. Професор Минасян, да. И точно това е обекта на изследване от страна на двамата нобелисти. Сега искам да кажа още нещо, че Нобеловата премия като правило се присъжда, като закономерност се присъжда за утвърдени вече научни. Това беше изненада, днешното решение на Рот и Шепли за Рот и Шепли. Но нека да кажа, че Шепли е роден през 23-та година и неговите постижения са основно през 60-те години. Докато Рот, той е относително по-млад, той е роден 51-та година, но неговите постижения, научни постижения са в рамките на 80-те години. Точно за това исках да ви питам, професор Минасян, защо Нобеловия комитет днес взе такова решение точно в този момент, когато има такива ужесточени спорове за избор, какво трябва да бъде избрано между необходимост от строги икономии и стимулиране на растежа с потребление. Сякаш едно неутрално решение предпочете Нобеловия
комитет. Не даде знак какво да бъде решението за спасение на икономиката. Или е много... Такъв въпрос е напълно логичен, но отново принципа на Нобеловата комисия е, че нещата трябва да се улегнат. Тоест, сега можем да бъдем сигурни, че след 20 години вероятно ще се появи някакъв Нобелов лауреат, който се е занимавал и е постигнал своите научни резултати именно в тези години, в които сега живеем. Нали, тоест при обяснението на кризите и така нататък. Но сега в момента все още не се знае кой. Знаете ли, има една приказка, която казва, едно дете попитало баща си защо бягат на състезание. Бащата казал, защото този, който е пръв, ще спечели наградата. И детето е попитало, а защо втория бяга тогава? Да, добре. Така че сега не се знае. Сега всички бягат, но не се знае кой ще бъде победителят. След 10 години. А победителят ще бъде ясен след 20 години и тогава вероятно ще имаме Нобелов лауреат, който ще третира въпроса. Сега ни трябват неговите рецепти. Много ви благодаря, професор Гарабет Минасян от Икономическия институт на БАН.